високо вдигнати главите на нашите национали след тежкото поражение, което имахме в Северна Ирландия. И забравено ли е то? Надявам се, няма време да навеждаме глави. Има го в футбола това, много са турбулентни нещата в футбола. Днеска си долу, утре си горе, за 3 дни мога да се променят изцяло нещата, така че гледаме изцяло напред в следващите мачове и трябва да победим. Два мача, две победи, звучи ли като много оптимистичен или реалистичен сценарий според теб? Еми, това гониме. Това е целта. Не зависи толкова много, защото дори две победи да направим. Знам, че ако Ирландия си вземат и двата мача, те са първи в групата. Но нас това не интересува, трябва да си гледаме нас и да си гоним победите. Ти след две години в националния отбор, как ти се стори обстановката сега, когато се събирате, имайки предвид отново да ви върна към поражението миналия месец? Еми аз вчера дойдох и се събрахме така, всички не съм още разбрал как са нещата, но ми се вижда добре нещата. Колектива си е на ниво, откакто е Илян треньор, така че мисля, че е забравен този негативен резултат и гледаме напред. Личен спомен, как си от доста време не сме те виждали, не сме имали възможност дори да разговаряме с теб. Чисто физически как се чувстваш? Ами физически набирам скорост, наистина тежък период за мен, но сега се сещам вече все по-добре. Мисля, че съм в много добра форма. При отсъствието на футболист като Илия Груев, смяташ ли, че можеш да влезе в неговите обувки и да заличиш неговата липса в средата на терена? Не, аз не искам да влизам с никой обувки, аз съм си аз, така че пожелавам бързо оздравяване и го чакам обратно. Доста време беше извън терена, тогава нямаше възможност да говориш. Каква година изпращаш, макар още да не е приключила и това ли беше най-труден ти период до тук в кариерата? Ами да, може да се каже тежка година за мен, така всички знаете какво стана, няма смисъл да коментирам. Те нещата винаги се излизат на мен, така че тежка година, беше ми трудно, но мисля, че така показах характер. Държах се мъжки, тренирах здраво, чаках си момента и така се радвам, че сме да твърда, че сега лятото бързо ми се развиха нещата и бързо отново съм във форма и влязох да игра. Но в личен план пък имаш и положителна новина, остана си и Чичо. Да, поздравявам брат ми и съм много щастлив. Във вчерашния ден имаше възможност да се срещнеш с легенда като Майкъл Оуен. Той успя ли да ви даде допълнителна увереност, самочувствие при предстоящите два мача от Лига на нацията? Да видиш такъв човек винаги е хубаво, може да откраднеш нещо от него. Той ми се стори така супер земен и скромен човек. И да, обменихме опит така и се радваме, че го видях.